Здравейте, това е Hotspot CCTV, аз съм Веро, а ти си? Краси. Краси, коя песен си избра? Дивно Миро и Криско, и ти не можеш да ме спреш. И кога ще поздравиш нея? Целият пети клас от 127. Добре, някой по-точно? И не. Целият клас? Да. Какво ти на тениска имаш? Мерси. От 2009-та ли ти? Еми да.